И така, твой ден продължава. Светлин Тачев и доцент Алексей Пампоров, социолози от Института по философия и социология към БАН. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Справих се с представенето, нали всичко е точно. Да. Добре, уважаеми зрители, започваме разговора за политическата картина у нас. Всичко това, което предстои да се случи през следващите два месеца. На практика февруари сякаш се очертава да е най-динамичния, март месец да се случи самата процедура по смяната на правителството. Като казвам смяна на правителството, визирам ротацията, премиер да е Мария Габриел, а Николай Денков да отстъпи премиерския стол на нея. Същевременно обаче се говори за редица рокади в Министерския съвет, които рокади обаче трябва да минат през разговор и някакъв механизъм. Доколко обаче това вече е ясно, доколко чисто ще мине тази цялата процедура, дали ще бъде медийна, дали ще има сблъсъци отново, каква е вашата прогноза? Заповядайте. Аз нямам прогноза. По-скоро имам любопитство. Чакам да видя какво ще се случи в Столичен общински съвет. А първо там гледате. И мисля, че това ще е показателно за всичко след това. Защо обвързвате местния парламент с националния? Защото тук очевидно не могат да се разберат на местно ниво. А те, ако тук не могат да се разберат, какво остава да се разбират адекватно нататък? Значи тук започват промени и чистки, не може да се договори какво да се случи. Ако нещата продължават да се вкризяват като взаимоотношения, тогава ще имаме много сериозна ротация на министри, заместник-министри, въобще на така политическия апарат във всички министерства. Вие направихте много хубав анонс преди това в новините. Има 80 длъжности, които трябва да бъдат раздадени в регулаторите. Това е другото нещо с местната власт, което трябва да видим как ще се случи. Значи, като започнат да се раздават порциите от баницата или вече не чак толкова постната пица, след това ще разберем каква ще е ротацията. Ако всичко мине добре и се случи така гладко, вероятно ротацията ще мине без проблем също. Местният парламент в София, ротация, регулатори. Три направления, по които те първа ще видим каква ще бъде развръзката, как ще преминат разговорите, какви сблъсъци и турбуленции ще предизвикат тези разговори. Господин Тачев, да, те са какво свързани, се задава? Задава се, поне според мен, една ротация, която ще се случи. Защото трите формации имат изгода от това да участват в такова правителство. Затова аз ги наричам и коалиция, не просто сглобка или не коалиция. И визирате ГЕРБ-СДС, Продължаването на Демократична България и ДПС. Като за всички в момента това управление е удобно от една страна, защото друго не може да се сформира такова. Те са наясно с това и са наясно, че който развали управлението, всъщност после ще понесе тежеста. А при нови избори не е сигурно, че може да се сформира отново такова правителство. От друга страна, чисто геополитически е важно да има правителство в България. И разбира се, те имат едно мнозинство, което им дава на практика възможност да правят каквото си поискат. Видяхме, че така, последните месеци от миналата година преминаха под знака на доста скандали, но скандали, които бяха регулирани до степен, в която все пак бяха решени. Видяхте, че беше приет бюджет, направиха се промени в Конституцията и като че ли започна на правителството да им харесва да управляват. На политическите формации им харесва да управляват в този формат. И не съм сигурен, че те биха изгубили тази възможност, за да тръгнат към предсрочен вод. И нещо повече, понеже им харесва да управляват, нищо чудно да в един момент да изкарат и повече, отколкото бяха заложили. Защото те направиха някои промени, но примерно все още не сме влезли в Шенген, очаквани еврозоната. Какво по-хубаво от това да го направят те и да кажат, ето ние направихме, това е наш успех. Защо трябва да го оставят примерно в ръцете на някой друг. От друга страна, разбира се, това правителство, другото, което регулаторите също така, назначенията, т.е. овладяване на голяма част от тези неща, всъщност им дава допълнителна власт. Така че аз съм съгласен и за местната власт и тя ще е част, говоря за Столичния общински съвет, като че ли тя ще е част от общото решение на това как да
ще се продължи с управлението, защото скандалите, които ги имаше през отминаващата година, всъщност сега като че ли ги няма. Забавиха темпото, започнаха да говорят много по-сериозно и това помирение между Кирил Петков и Бойко Борисов е един сигнал, че всъщност наистина, като че ли управляващите формации се готвят да управляват малко повече. Възможно ли е да се влезе в хипотезата за цял мандат или е много неустойчива сглобката, така наречена, от самите политици? Това пък ще зависи от евроизборите. Хайде да направим връзката. Защото там ще се види каква е оценката на гласоподавателите за това, че Кирил Петков се помири с Бойко Борисов. Тоест, когато сте казали, че ще променете модела Борисов и партията ви се казва Продължаваме промяната, но очевидно все по-комфортно управлявате заедно с Борисов. Нека да видим какво ще се случи на евроизборите. Факт е, че Продължаваме промяната Демократична България имаха много добра мобилизация за местния вод и така никак не е лош резултат спрямо предходни резултати на едната или на другата формация или очаквани някакви резултати. Така че възможно и на евроизборите да се справят добре. Тогава това ще означава, че хората все пак оценяват стабилността, евроатлантическата ориентация. Ако евроизборите обаче бъдат загубени в посока възраждане, печели много гласове, например, тогава правителството ще бъде поставено под страхотен натиск и изглобката рискува да се разгуби. Доколко обаче е възможно на евроизборите, всъщност Продължаваме промяната Демократична България да се явят заедно, между другото преди малко от кулоарите на парламент, Силина Мутафчиева от ППДБ, народен представител, си говорихме и зададох този въпрос. Готвят ли се вече за явяване? Общо ли ще бъде това явяване до края на седмицата, т.е. до края на месеца, образно казано, трябва да започнат по-интензивните разговори, каза тя. Т.е. все още се разсъждава коя формация към кое европейско семейство ще се насочи, защото могат да бъдат в две различни. И това неминуемо ще означава, че се явяват отделно. Въпросът е какво искат да постигнат, защото това да са обединени заедно или по-отделно носи рискове и, разбира се, и позитиви за двете формации, защото като че ли наблюдавам в последно време по-скоро изпъкване на Продължаваме промяната на преден план, която като че ли започва да работи все по-добре с ГЕРБ и Демократична България, които като че ли стоят малко по-встрани, малко по-тихо, което пък може да е сигнал, че всъщност текат процеси по това, че има разминаване в вижданията на двете формации. Относно евроизборите, местните избори също бяха подобен така, препани камък, казано на жаргон, който всъщност можеше да доведе до край на правителството, защото тогава, ако едните бяха загубили, а другите бяха спечелили повече, можеше да има след това желание. Тук говоря, ако Продължаваме промяната, примерно не бяха успели Демократична България, примерно да спечелят София, което беше основната им цел. Примерно ГЕРБ да искат после повече при ротацията. Резултатите на практика удовлетворяваха и двете страни. Затова и стабилността на правителството, доколкото я има, продължи и след това. Така че евроизборите до някаква степен могат да са подобно препятствие, но от друга страна тежестта им не е толкова голяма, колкото примерно на местния вод, където битката за това, кой да управлява в местната власт като фундамент на основа на властта, беше много по-голяма. И сега директно към извън политологичния анализ, към социологията ми се иска да погледнем, защото се чудя според вас като експерти, ще има ли ерозия на избиратели посока ППДБ? Дали тези формации ще загубят избиратели и ако да, в някакъв смисъл, на какво ще се дължи това? На сглобката и подкрепата на Движението за права и свободи от една страна? От друга страна, можем ли да смятаме, че това е разследване на колегите от БРДБГ за тези ключови фигури от промяната, продали си имоти на рекордни цени с опасения за корупция и така нататък? Това е всичко
посочено в разследването на Бърт.бг, също би могло да бъде причина, повод за ерозия? Ами, аз винаги обичам да казвам, че изследванията, които сме правили, показват, че повече от една трета от хората гласуват емоционално и афектно по време на избори. Те не мислят рационално, не мислят в някакви ценностни категории, а се водят от гняв или от симпатия, от нещо, което в момента им поражда емоцията. Хубаво е, че излезе този скандал, така че да се види, че те не са много по-различни от останалите преди тях, защото сме виждали този модел с покупка на имоти, сме го виждали и при президента Първанов, и при господин Цветанов и така нататък. И в смисъл, това не е нещо, което да толкова чака да изненадва хората. Ако беше насочено срещу това... Усмихвам се, защото си го представях, да, като все едно сме претръпнали вече. Това е тъжното, това е тъжното, но хубаво е, че се вади, лошото е, че ако беше наистина с цел да те да бъдат компрометирани, щеше да се извади в предизборния момент, така че да афектира хората. Докато сега ще шуми, сега ще стане малко като с скандала с внука на генерал Държавна сигурност, който стана в крайна сметка кмет на София. И в началото имаше много агресия, накрая казаха, добре, да, ама все пак за кого друг. Тоест има един такъв скандал, ако се предъвква 2-3 месеца, 4 месеца, накрая сякаш се преглъща, сякаш става всеки скандал за 3 дни. Така че не знам в каква посока. Вече трябва боб да хвърлим, за да мога да ви кажа. Не смятате обаче, че това е предпоставка за кой знае каква ерозия в това? Ами тя е... Значи, ерозията е нормално да се появи, защото, пак казвам, партията все пак беше създадена като Продължаваме промяната. И онези, които са гласували за тях, за да се промени модела ГЕРБ, е нормално да са разочаровани. Онези, които... Да, между другото, аз споменах сглобката с подкрепата на ДПС, но всъщност се изпуснах основния партньор в тази сглобка. Това е ГЕРБ-СДС. Онези, които са гласували там по антикомунистическа русофобска линия, те няма да ерозират. Те няма къде да отидат в този случай. Добре. Така че вече зависи какъв е дела, трябва да се оцени дела на различните симпатизанти на тези партии. Господин Тачев. Само да продължа във връзка с всички, специално с апартаментите и така нататък. Да. Това е малко като апартамент гейт, това за което споменахте. Проблемът, че няма да се обърне толкова голямо внимание от обществото, до голяма степен, да, от една страна съм съгласен, че на хората като че започна да им става безразлично, защото това нещо се повтаря периодично, но от друга страна липсва мобилизационен потенциал в гражданите да протестират, да има недоволство, просто защото основният мобилизационен потенциал, който е излизал на улицата, специално в София, той е в електората на Демократична България и след това и на Продължаване промяната. Това са хората, които успяваха да мобилизират хора да излизат и да протестират. В случая те управляват. И това е малко странно да излезеш и да протестираш срещу собствените си хора. И като че ли тук има едно такова... даден им един толеранс, нали? Все пак това са нашите избраници и затова като че ли няма и такова желание да се протестира, но самите управляващи правят няколко грешки. Част от тях не са грешки, част от тях са грешки. Първото, заради което могат да ерозират, естествено, това е самата сглобка, правителството, защото 2020 година протестите, които избухнаха, разделението, статукво промяна, това беше, нали, 2020 беше белязан от протестите, 2021 година след серията от предсрочни избори, тогава новите партии, промяната в няколко последователни избора спечелиха, 2022 година пък старите партии като ГЕРБ се завърнаха отново, за да колаборират през 2023 година и да съставят правителството, в което политически опоненти, врагове, политически врагове направиха общо правителство. И да, съгласен съм, че европейските избори може би ще са първият тест за това да видим всъщност как се отразява подобно общо управление между доскорошни врагове в електорални измерения. Разбира се, от друга страна има това самозабравяне. Това, за което говорихме с тези разследвания, които се правят. И разбира се, има едно трето, което е
самосъздаване на проблеми. Тази форма на символни битки, която започва да се прокрадва постоянно, всъщност от една страна мобилизира твърдите ядра на тези формации, но от друга страна мобилизира и хора, които биха гласували чисто реакционно против тези политики, които се налагат, в подкрепа на опозиционни формации. Така че всичките тези процеси естествено влияят по един или друг начин на българския избирател. Вижте, има медии, които може би не са от най-популярните, но през последните няколко месеца много устойчиво говорят за създаване на нова партия около президента Румен Радев. Това е движението 3 марти. Ние сме говорили за него. Професор Александър Маринов го артикулира, че е твърде възможно това да се превърне в политически субект. Значи, ако това се превърне в политически субект, също е възможно да се случи, то да обере много гласове от Възраждане, от БСП. Много се радвам, че подхващате тази посока. Колко може да обере? Колко голяма е тази ниша на практика? Сега пак без изследване, пак стигаме до боба. Не, нали, защото обикновено прогнозата за президентските партии не е особено розова. Каква е разликата тук? Зависи как се случват. Значи БСП по този дълъг ход и с Нинова начело загуби много. Тя загуби при Дончева, загуби после с АБВ. Тя по пътя загуби 4-5% само от такива. Всички говорим все за разцепанията в дясно, разцепанията в ляво, също свалиха едни 4-5%. Ако тези хора припознаят президента Радев, ако онези 8%, грубо казано, които са потенциално десен вод националистически, от тях половината да припознаят президента Радев, стигаме, значи, до едни 8-10% поне, което несъмнено ще промени играта. И ако има голям гаф, голям автогол, нещо, което се случва от това напрежение между партиите, има риск да имаме нова трета политическа сила. Аз имам една хипотеза. От едната страна имаме управляващо мнозинство, което се заяви като евроатлантическо, т.е. от едната страна на барикадата има вече изграден голям блок от политически формации. От другата страна имаме едно раздробено пространство, ляво, происточно, така носталгично, в което имаме много субекти. Нещо, което беше примерно десницата през примерно в края на 90-те години, след това разпиляване. Там същия процес на разпиляване има. Въпросът е, че когато срещу себе си имаш така монолитен блок от формации, които имат вече насоченост, от другата страна, като реакция започва да се формира, т.е. това раздробяване започва да върви към не към сплотяване, а по-скоро към синхронизация. Защото всички в този спектър и Възраждане и БСП, те могат да не са съгласни по много теми, но започват да говорят синхронно. Т.е. оформя се един друг мрежовиден блок, който има потенциала в един момент да ни вкара в двублокова система от 90-те години. Тогава бяха примерно сини срещу червени, демократи срещу социалисти, ляво-дясно на базата на икономика. Сега в момента по-скоро започват да се оформят противопоставяне на базата на прогресивизъм, консерватизъм. Един прозападен блок и един малко по-източен. Като пак казвам, там има по-скоро синхронизация, къде попада възможна формация на президента Румен Радев. По-скоро някъде в центъра. Центъра липсва в момента в България. Има две крайности и едно голямо пространство, вакуум, в който той спокойно може в период, който аз не мога да преценя кога ще, да направи формация, която да залага на малко по-патриотична риторика, която обаче да обхваща по-голям кръг от хора. И веднага казвам защо. Защото ако тези формации, примерно Възраждане, БСП, примерно залагат в символните битки, примерно защита на паметника на Съветската армия, така, например, президента Румен Радев залага на защита, примерно, на 3 март,
която е една тема, която обхваща много повече хора. Така че, според мен, той ще търси една по-масова формация, защото дори да не е сега, след края на мандата му, той вероятно ще продължи в тази посока, защото за разлика от други президенти, той, колкото и да розира, все пак остава една от най-харесваните фигури в страната. Едно изречение за финал. Една вълна се наблюдава в момента в Фейсбук от препостване на Аз съм българче, точно като контра на сегашното управление. Ма нали Мон каза, няма да го вадят от учебната програма? Ами няма да го вадят, но затова ви давам пример. Да. Какъв потенциал има една такава партия тип 3 март? Благодаря ви, господа, за този анализ. Беше изключително интересен. Надявам се, както винаги казвам и за вас, уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред.